Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Георги Ангелов, както той самия пише, с един не толкова актуален въпрос, но може би интересен. Какво се случи с капаците, които поставяха върху джантите на своите автомобили Ферари, а после останалите отбори през 2007-2008 година? Значи, това бе едно от многото аеродинамични решения, които са били използвани в Формула 1 през годините, като в онзи период просто това бе част от концепцията за оформяне на въздуха, който минава през кутиите за спирачките и след това се оформя от тези капаци през едни много интересни прорези в долната част и образува едни специфични потоци въздушни, които формират въздуха около автомобила, около пода на автомобила. Тези капаци бяха забранени, постепенно бяха заменени от така наречените обдухвани предни оси, нещо, което се използва в момента масово в Формула 1. Въздуха, който влиза от кутиите за спирачките, минава през цялата система, излиза през гайките, с които се закрепват джантите към главините, пак образува един подобен поток въздушен, който има много специфична роля при оформянето на цялата въздушна маса около колата. Така че това бе едно от многото решения, които тогава се използваха, просто част от аеродинамичния пакет. Имаше си своята ефективност в конкретния момент, 2007-2008 година. Всички естествено започнаха да използват подобни решения, но в крайна сметка промяна в правилата ги извади от употреба и тръгнаха в друга посока да се развият нещата. Имаше, между другото, преди 5-6 години много интересни решения с подобен ефект, които бяха самите звена, самите зъбчета, които бяха правени по джантите на автомобилите, така че да образуват един такъв вихър, един такъв слой въздушен, който да напомня на тези капаци. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.